Те вървят в твоята бяла пътека, наредени в строй по една, и изглеждат посветли и леки в тъмно синята планина. Стъпват и сякаш ходят божеца с нетрепващи прави дела, и приличат на малки царици в древно шитите си облекла. Преминават ребрата каменни на извития мости сега. Аз отблизо ги виждам пламнали като мила внезапна дъга. В купон спират и в хор се засмиват, и пак тръгват в хор по една. Подир малко запява и жива става синята планина.